Здравейте, приятели! Аз съм Миро, вие с каналът Готвене за начинаещи и както виждате, отново имам шеф-готвач на гости, който предполагам, че няма нужда от представяне, но въпреки това сега ще му дам думата, за да каже някои изречения за себе си. Здрасти, аз съм Митко. Да. Наново. Здрасти, аз съм Митко. По-познат съм, може би, от участието ми в MasterChef 6-ти сезон, където стигнах до финала и накрая паднах като загубеняк. Здравейте, аз съм Митко. По-познат съм, може би, от 6-ти сезон на MasterChef, където стигнах до финала и там малко си прецаках някакви глупости и съответно... Стигна до YouTube, готвене за начинаещи. И сега правя тук таме малко клипчета в TikTok, в Instagram, снимам си и с това се забавлявам. Въобще ли не, и ти си като мене фриланс готвач онлайн, нещо такова? Да. Проблема е, че той като е в YouTube се води малко по-професионално, аз като съм в Instagram съм инфлуенсър. И всички ни мразят. Така е. Вие за една снимка обирате хората там, пари им взимат и... Да. Сега, днеска сме ви подготвили една интересна рецепта, която между другото решихме да заснеем заедно, тъй като бях поснал една анкета точно в Инстаграм, защото и аз искам да съм инфлуенсър, обаче не ми се получава. Така че ако все още не сте ми последвали страницата там, може да го направите и да отлепиме малко от тия 8000 абоната, на които съм зациклил в момента. Та, в анкетата в Инстаграм хората писаха доста от тях, че искат да видят яйца Бенедикт, тъй като в тях има доста техника, имаме пуширане на яйца, имаме сос холандез, който плаши много хора, но няма нужда да ги плаши, защото се приготвя супер лесно само с 2-3 съставки. И имаме приготвяне на едни английски мъфинчета, които всъщност изобщо не приличат на мъфини като кексчета, по-скоро са плоски питчици, за които ще стане въпрос след малко. Тук сме приготвили разнообразие от различни колбаси, тъй като яйцата Бенедикт могат да се приготвят с шунка, с бекон или дори с прошуто. Ти дори имаше идея да направим и с пушена риба. Да, пушена сьонга или почти каквато и да е пушена риба, според мен ще влезе много. С пушираното яйце и този сос ще стане топ. Консерва с шпроти. Това е пушени шпроти в консерва, това е най-яката консервирана риба, която съществува на пазара. Не съм право често казвам, трябва да тествам. Ще донеса. За да не става клипчето 2 часа, сме разделили всички техники на отделни сегменти, като първото е тези страхотни английски мъфенчета, както вече ви казах. Аз съм ги приготвил по-рано, тъй като при тях има замесване на тесто, втасване 2 часа и след това изпичане на тиган. Сега ще ви оставя с едно кратко видео, за да видите тяхното приготвяне. За да си приготвите английските мъфини, просто смесете в голяма купа пресятото брашно, заедно с солта и захарта и сухата мая добавете към леко хладкото мляко и разбийте, за да може да се разтвори. Изсипете и него към брашното и добавете едно цяло яйце. Разбъркайте много добре и когато сместа се посъбере, може да добавите няколко бучки меко масло. Естествено всички тези грамажи може да намерите долу в описанието под видеото. Разбъркайте хубаво и след това изсипете на плота, където вече може с помощта на малко допълнително брашно да уместите до гладка топчица. Намаслете си купа, сложете топката и оставете да втаса до удвояване на обема. Ако стаята ви е с температура 20-22 градуса, това ще отнеме около 1 час, максимум час и половина. Втасалото тесто изсипете на набръшнен плот, разточете го съвсем леко до дебелина около 1 см и с помощта на голяма чаша или ринг може да изрежете английските мъфини. От тази доза трябва да ви излязат между 8 и 10, в зависимост от това колко големи кръгчета правите и колко дебело сте си разточили тестото. Подредете ги в студен тиган, в който сте поръсили царевичен гриз и ги оставете за второ втасване около 20-25 минутки. След като са втасали втори път, ги сложете на котлона на максимално слаба степен, за да могат да се запекат около 7-8 минутки от първата страна, след което ги завъртате и печете още няколко минутки, докато получат прекрасен златист загар. Мисля, че наименованието просто на тия английски мъфини е много добър показател на това колко англичаните разбират от кухня. Мъфин. Сериозно. Ма са вкусни. Ма вкусни са. Втората част всъщност от рецептата е поширането на яйцата. Вече няколко пъти съм ви показал в канала как става това. В клипът ми мисля, че с панагюрски яйца и после имах и още едно видео, където правих поширане на яйца. Но ето сега повторението е майка на знанието. С Митко ще направим поширани яйца. За целта аз съм си взел оцело от баба Драга да е жива и здрава. Пресни домашни яйца, защото за поширането ни трябват максимално пресни яйца, тъй като ако са малко по-стари, белтъка вече се е разводнил и не че няма да станат, но просто по-голямата част от него отива на загуба в тигана, защото се
разплесква и става на един облак. Рошаво, вкусно. Рошаво, да. Добре, ние решихме да използваме все пак термометър, за да бъдем професионалисти. Но професионалисти, аз най-вече харесвам, че 80 градуса ти е идеалната температура, си изготвиш яйцето по малко по-бърз начин и също не е нужно просто да предполагаш дали е готова водата, знаеш кога е готова. И по този начин няма да се налага да ти артисват яйца и ги хвърляш кофата, ако нещо се прецакат. Това, което аз правя с цел да избегна наличието на такъв течен белтък, е просто предсеждам малко яйцето. С цел да падне каквато идея от тая баш-баш течна част от яйцето. Всъщност ти тук умишлено хвана едно от копешките, което е явно е доста по-старечко и виждате, че около 20-30 грама водичка си изтече. Сумати вода и тук сега остава гъстия, плътен, здрав белтък на яйцето, който няма да се разпръсне навсякъде в тенджерата, като го готвим. Да, ето тук какво и ще стане доста по... Как да го обясня? Стегнато и симпатично яйце, нали, отколкото някакво рошево ритъл като зелка. Сега във водата казахме, предпочиташ без оцет, когато са и пресни яйцата, често казано няма голям смисъл. Оцетът помага по-бързо да се стегнат. Да, това не е нужно да се държи толкова дълго време, така просто чакам водата да се загре. И сега, възможно най-нежно и деликатно си, пускаме яйцето вътре. Аз не харесвам да върта водата. Предпочитам то да си запази максимално неговата си формичка. Е, това е. И сега го оставяме за 3-4 минутки. За към 3 минути някъде, да. Така че да остане леко рохък жълтъка отвътре. След което ще изварим в купа със студена вода, за да може да спрем веднага готвенето. По този начин яйцата може да си ги подготвите дори и от 2-3 часа по-рано и после само да сгубите яйцата Бенедикт. И след като е минало времето, си го вадим пак деликатно с лъжичката и го прехвърляме в купа с студена вода. Нещо, което пропуснахме всъщност да уточним е, че времето 3-4 минутки важи, когато водата къкри леко, т.е. на малко по-висок градус. На 80 градуса може да отида дори 5-6 минутки. Поне тук така ги засякохме. Но гледате, белтъка е хубаво да се е втвърдил, а жълтъка, като го пипнете с пръстчето, още вътре да е рохък. Разбира се, ако харесвате рохки яйца. Сега ще ви покажа един метод, който преди съм ви показал в канала, без термометър, всъщност как на око, така да се каже, да си свършите работа. Да. Аз си засилвам водата леко и правя едно завихране, когато водата е вече почти пред завиране и изсипвам яйцето в центъра на водовъртежа. Директно мога да си подготвя и второто. Ако ви е достатъчно голям съда, може да правите по 4-5 яйца едновременно. Оставяме яйцата на това съвсем леко къкрене, както казах, за 4 минутки някъде. След което отново ги варим в студената вода и продължаваме с соса холандез. Значи за холандеза ще ни трябва пречистено масло, което общо взето си слагаме едно масло в касеролка или тенджерка и го загряваме така, че да кипне и след това му убираме пяната и си го пресипваме в някакво друго съдче. Маслото не трябва да бъде прекалено горещо, когато започнем да приготвяме соса, затова го оставихме леко да си поохлади. Между другото, с пречистването то губи около 20% от теглото си. Долу в описанието съм оставил количеството на суровото масло. За холандеса, освен маслото, всъщност ще ни трябват 3 жълтъка, малко лимонов сок, оцет, сол, пипер, който иска. Да, някои слагат люд пипер или просто червен пипер, какво слагат? Пипер каенч. Приготвил съм после да поръсим, ако искаш на яйцата. Аз много обичам леко пикантно. Тук си говорихме зад камера, междуто, че има и нали, малко по-така висок клас, примерно кухня да го кажем, където се прави... Прави се редукция от бяло вино или оцет, не съм сигурен, с лук и пипер. И след това се използва само тази редукция вместо лимонов сок или оцета, който съм си приготвил. Това е по-директен, бърз, лесен начин, нали? Все пак идеята е да може всеки да си го приготви вкъщи максимално бързо, а не да се оплаши, като види тук колко стъпки има и колко тенджери цапаме. Така че аз чупя яйцата, а ти можеш да подготвиш водната баня. Okay. Отделям жълтъците от белтъците. Между другото, много лесно се помни съотношението за този сос, тъй като на всеки жълтък отива горе-долу около 75 грама вече пречистено масло. Така, изсипваме си жълтъците и задължително в началото трябва да сипем оцет, вода или каквато и да е течност,
която да има да присъства, за да може да се направи емулсията между жълтъците и маслото. Сега си взимаме пречистеното масло и започваме да го добавяме на много тънка струйка в началото, така че да може да се установи емулсия между течността в сместа и мазнината. Всъщност жълтъците се бият на водна баня, защото по този начин се предпазваме от опасността да станат на омлет, докато бъркаме заедно с маслото. Ако маслото е прекалено горещо, има опасност да се отдели и сосът ви да изглежда малко като пресечен или изобщо да не иска да се сгъсти. Има начин и принцип как да се оправи. Може да започнете наново с още жълтъци и да изсипете леко при пресечения сос към новите жълтъци с надеждата да го сгъстите. Митко е почти готов с соса, затова аз ще изтискам сока от половин лимон. Трябват ни около 20 грама. Но разбира се, може да си коригирате количеството на вкус. Както и ако сосът ви е прекалено сгъстен, може да добавите няколко капки топла водичка. Така, след като аз добавих цялото масло, сега сипваме лимоновото сокче. За да изтъним леко сосчето. Трябва да стане много по-пухкаво и нежно. За да е реално сос, нали, а не някаква паста. Под паста имам предвид концентрирана гъста смес. Не, нудли. След като сосчето ни е почти готово, става да го вкусиме с малко сол и разбира се да го пробваме на вкус, за да преценим дали трябва да му добавим още нещо. Я да ги несем и така, ето тук и на тебе една лъжичка. Доста е приятен. Мазничко. Мазничко и киселичко, но киселината е необходима, за да контрира така маслеността на маслото. Да. Да го направи по-приятно, по-поносимо. То не е поносимо, то не е някакво страдание това, нали? Просто не е толкова тежко, като има някаква свежост от киселината. Сега, този сос, единственият му недостатък е, че не може да се приготви много по-рано. Може да го съхранявате топъл около 1 час, час и половина максимум. Защото просто имаме жълтъци, имаме масло, може да се разделят или просто да стане прекалено гъст. Да. Затова сега си го оставяме извън котлона вече, просто да го поддържаме топъл и преминаваме към месата. Бекончето ще си го наредим в един студен тиган и след това ще го включим. С цел да може да дадем време на мазнината на бекона да се разтопи бавно, с цел бекона да почне да се пържи в собствената си мазнина и да не загаря толкова много, защото в горещ тиган ще се сготви, ще се запържи целият бекон преди изобщо да се разтопила мазнината. Сега оставя да включиш котлона между другото. Да. Аз тук си фолирам белтъците, с които между другото се надявам съвсем скоро да успея да заснема едни френски макарони, които доста зрители в канала чакат, може би вече трета година. Но ще им дойде времето. Спокойно. Какво мерак за тия френски макарони? Доста са трудоемки за правене. Има около 16 модела. В смисъл да се направи едно и също нещо по 16 различни начина. И хората, докато изтестват всяко едно, докато стигнат до правилния за тях, тежките са правилни, но примерно в домашни условия не всеки работи. И затова може би ги затрудняват и искат дай някаква твоя рецепта, нали? Да, знаеш, че работи. Само че при нас, докато ги докарам в място, където работех, направих над 30 опита тестови, докато намеря рецепта, която да работи на конвектоматите, които имахме там. Защото примерно в домашната печка е съвсем друг филм. Да. Френските макарони, затова може би ги искат хората, понеже са имали няколко неуспешни опита и искат да ги видят от сигурен човек. Има някакви такива много случайни, поне за мен, рецепти, защото има много други трудни рецепти. Примерно, що всички искат някакви френски макарони, никой не иска рецепта за халва. Която е, според мен, горе-долу също ниво на трудност. Или па еклерова торта. Защо е много са ми някакви рандъм такива, разбираш? Не... Аз видях между скоро, че си пуснал една еклерова торта, доста сочничка изглеждаш. Сочничка беше, но муса мисля, че малко си го прецаках. Ти така като гледаш като майстор сладкар. Виж, ако стоп... беше донесъл едно парче да опитам чайника. Добре. Тук бекона между другото почва да цвърчи, може би чувате. Всъщност използваме сурово пушен бекон и тази техника със студения тиган важи за суров бекон, а не за такъв, който вече е сготвен, макар че и там има резон да се направи, нали, по този начин. За прошутото и шунката, директно в топлия тиган, просто само ще ги стоплим, за да станат малко по-хрупкави. А всъщност нещо, което исках да добавя преди малко към
това защо се слага на студент иган. По този начин, като се стопи мазнината, бекона не става жива, а става супер хрупкав накрая. Да. Криспи и се получава всъщност яйцата Бенедикт. Имаме различни структури, нали, хрупкаво, мазничко, яйцето е супер сочно. Текстури бол. И ако слоите едни аспержи, бланширани отстрани за гарнитурка. И джоба улекне. Такова е. След като бекона стана супер златист и хрупкав най-вероятно, може да го извадим на една салфетка, за да отседим излишната мазинка. И сега в сгорещения тиган може да сложим малко от шунката. Един-два слайса, тъй като правим, бих казал, 4 порции с по едно яйчеце или 2 порции с по 2 яйца. Шунката веднага се свива. Варяме си и шунката. Между другото, използвахме прашка шунка. Оригиналната рецепта, ако не се лъжа, е с канадски бекон, който в България, често казвам, аз не съм мяркал. Ето да видите бекончето, че наистина е хрупкало. Като чипс. Като чипс. Не е нужно да използвате, между другото, всички видове колбаси. Може просто да използвате шунка. Ние решихме да вземем от трите, за да ви покажем, че става перфектно. Отделяме излишната мазнина. И след като вече направихме бекона и шунката, остава да си запечем английските мъфини в същото тиганче. Хвърлям малко масло, понеже в холандеса ни е малко количеството. Не стига. Тая рецепта около 250 грама масло си отива. Сега за английските мъфинчета всички препоръчват да се разполовяват с помощта на вилица, а не да се срежат с нож. Що? Получава ли се по-къдрави, съответно по като се запекат повече криспи битс. Да, повече място, което да се запече, повече сърфес ерия. Нещо такова, да. Да следваме, ето, нали, стават такива къдрави. Да, но това ще стане само ако имаш доволно количество масло, ако го печеш на сух тиган или с малко мазнина. И ние не сме от тия хора. То ни личи, че не пестиме мазнинката. Но нещо такова. И след като сме си ги запекли, това хрупа да си... След като сме ги запекли, сега ще сглобим самите яйца Бенедикт. И това са нашите яйца Бенедикт. Както виждате, тук има вече две пръснати, защото трябваше да направим малко красиви кадри. Оператора вече му прималя, така че му подаваме едната чиника. А, да ти е сладко. А, така. А приятелката на Митко, между другото, и тя се облизва зад камера. Заповядай при нас. Направили сме една порция и за тебе. И сега, разбира се, да тестваме. И ти имаш най-обективно мнение, тъй като ние сме все пак майсторите. Да. И мнението ни може да е малко пристрастно. То си наше си. Само лепо. Нашето си най-хубаво си. То за яйцата се видя, че са правилно поширани. Mm-hmm. Бе, киселение ще май. Всички сме гладни, май ми сестра. Нещо такова. А ти какво каза за холандеса, извинявай, че не чува лече? Малко кисело ми се струва. Малко лимончето в повече. Как кисело? Бе, шегувам се, не бе, късна. Е, затова ни хубав мастер шеф, че ще ме критикуват. Да, много гадно. Приятели, децата се получиха супер вкусни. Надявам се някой от вас да си ги приготвят вкъщи. Знам, че изглежда като трудоемка рецепта, изискваща супер много време. Но все пак това не е ястие за всеки ден. От време на време да се поглезим. Да. И преди да изпратя Митко и Алекс, искам да му подаря една бройка от моята книга Българска кухня в 4 сезона. Много благодаря. Надявам се да намериш нещо полезно в нея, не че си начинаеш, но пък и тя не е само за начинаеш, ти има... Не, при всеки случай, смисъл, аз има доста рецепти от българската кухня, които съм изтървал някак си с годините и... Има доста бабини рецепти, има между другото, да. Препоръчвам суджука на есен. Сега вече изпуснахме малко сезона, но суджука и луканката са топа. Добре. Нещо да кажеш на зрителите за финал? Да сте живи и здрави. Бъди гъст. Много любов от мен, от него, от нея, от всички. От всички много. Очакваме ви отново следващия път. А ако искате да гледате още видеа с Митака, оставете по един коментар отдолу. Мога да те намерят къде хората? Инстаграмът ми е tonchev.dimitr.
Някой ми каза, че било странно, че пише фамилията първа, не знам. Също и в TikTok, предполагам. В TikTok е също. И даже имаш YouTube канал. Да. Не е много активен. Леко занемарен, да. Ще живни. След този клип очаквай нови абонати. А, така. Чао и до нови срещи. Чао.